Инцидент в Мездра. 8-годишно дете е починало след игра с оръжие с друго дете. Научи по света и у нас. Пореден кръг от консултациите на президента Румен Радев за предстоящите избори. Срещата днес беше с представители на ЦИК. Сигурен съм, че изследвате чужди опит. Доналд Тръмп няма да присъства на встъпването в длъжност на своя наследник Джо Байден. В дълга реч Байден даде заявка, че управлението му ще е историческо. Това ще бъде първият кабинет, съставен от точно толкова жени, колкото и мъже. Ще бъде първия, в който преобладават цветнокожи. Петък, 8 януари. Това са късните новини по света и у нас. Добър вечер. 8-годишно дете е намерено мъртво на улица в Мездра след игра с оръжие с друго дете. По неофициална информация на по света и у нас, оръжието е било собственост на един от родителите. Към мястото на трагедията пътува наш екип. Подробности очаквайте по-късно в новините. А в Дупница горски служител нападна и преби на улица мъж. Заловен с незаконно придобити дърва за огрев. Заради побоя Красимир Сулев е в ареста с обвинение в хулиганство и нанасене на телесна повреда. Пострадалият пък е настанен за лечение в столична болница. Конфликтът между двамата мъже започнал преди нова година. Тогава потърпевшият Костадин Станчев бил заловен заедно със свой приятел с незаконно добити дърва. Нарушението установил горският служител Красимир Сулев. Дни по-късно мъжете отново се срещнали, като поводът бил връчването на наказателното постановление за престъплението. И трябваше да връчете пред нас на момчето, дойде, искаше да ми вземе на колата ключовете и талоните, при условие, че не мога ги взима, няма право да ги взима. Почна да ме подблъсква и така. Какъв се правиш, какво се правиш, много ли си отворен. И така почна на свалата и разправията. След побоя пострадалият Костадин Станчев е настанен в болница в София. Фрактури по главата, щупвания по лицевата част, имам на три места щупвания. Според колеги, роднини и приятели на горския служител Красимир Сулев, той е бил предизвикан да посегне на браконьера. Той като дойде, просто беше пребледнел, повръщаше, каза, че не можеше да си избегне това нещо. Аз просто се защитих. Естествено, нарушителите са крайно неприятно изненадани от това, че това момче, да речем, по цяла вечер ги следи и ги гони. Така че има хора, които не са доволни от неговата дейност, които биха се радвали този човек да бъде отстранен. Да изразят подкрепата си към горския, който е и треньор по кикбокс, днес пред съдебната палата се събраха родители и деца, които тренират при него. Те са събрали и близо 100 подписа в подкрепа на задържания горски служител. Откакто 2-3 години децата тренират при Краси, значи съвсем друго поведение, изобщо не дава никаква агресия да използват, да се бият в училище. В съда днес задържание заради побоя Красимир Сулев запази мълчание. Той ще обжалва мярката си за неотклонение. Частично бедствено положение е обявено в Земен, съобщи кметът на общината. Ограничението е наложено заради свличане на земна маса от стената на микроязовир Земен. Започнато е поетапно изпускане на водоема. И политика. Пореден кръг от консултациите на президента Румен Радев за предстоящите избори. Срещата днес беше с представители на ЦИК. Основната цел на консултациите е хората да се убедят, че всички власти търсят най-добрите решения, обясни държавният глава. Държавният глава подчерта, че когато казва доверие, огромна роля имат медиите, които всеки ден присъстват на консултациите и помоли за коректност в тяхното отразяване. Вчера така с учудване гледам някои репортажи, че президентът предлагал и лансирал идеята гласуване в 2 дни. Тя се поема вече и от водещи на блокове и така нататък. Нека бъдем коректни. Заявих много ясно, че към мене постъпват идеи и предложения за гласуване в 2 дни. И аз естествено да ги споделя с кой, с кметовете, върху чието плещи ще легне тази отговорност. И това не е моя идея. Пред членовете на ЦИК държавният глава очерта ключовите за институцията му приоритети.
а именно да се запази здравето на хората, да се гарантира конституционното право на глас на всеки българин в страната и чужбина и там, където секциите са над 300 души, да бъде осигурена възможност за машинно гласуване. Попита, нужни ли са законови промени, за да има мобилни избирателни кутии за хората в карантина и гласуване по пощата от чужбина и каква е готовността на ЦИК за осигуряване на тези възможности? Сигурен съм, че изследвате чужди опит. В Румъния стана гласуване по пощата и гласувалите по пощата от чужбина румънци са много повече, отколкото са гласували в откритите секции в чужбина. При запазване тайната на вота с двоен плик. Припомни, че Общественият съвет към ЦИК на мнение, че законови промени не са нужни за тези две опции, а трябват само допълнителни правила. Най-важното, което предстои пред всички нас и пред Централната избирателна комисия, това е общественото доверие в изборния процес. Моят апел е да има послания, които да са възоснова на действащото законодателство. В противен случай, според Андреев, ще се стигне до разнопосочни послания, които объркват всички. Председател на ЦИК бе категоричен, че за да гласуват хората под карантина с мобилни кутии и по пощата от чужбина, ще трябват законодателни промени. Считаме, че не може това да стане чрез такъв подход на разширено тълкуване на изборният кодекс, чрез някакви правила, които да могат да разширят тези правомощи. Според Андреев, подобно тълкуване би поставило под съмнение принципите на прозрачност на изборния процес. Президентът прие тези мотиви на ЦИК и поиска информация колко време ще е нужно за промените. Радев призова и за сериозен резерв от членове на ЦИК, особено в секциите за хора под карантина. Попита и кога ще пристигнат необходимите 9600 машини за гласуване. Фирмата, която спечели поръчката, изрично е заявила, че ще бъдат доставени в срок, отговориха от ЦИК. Техните уверения бяха, че дори на 28 март да са изборите, 50 дни преди изборите ще бъдат доставени последните машини, така че да има време и да се аудитират и да се извършат всички действия. Президентът повдигна и въпроса за онлайн видеонаблюдение на броенето на бюлетините чрез личните мобилни телефони на наблюдатели, застъпници и дори членове на ЦИК с цел по-голяма прозрачност. Андреев отговори, че още в ЦИК не е мислено по темата, но най-вероятно това също ще изисква законови промени и обществено съгласие. И отново повтори, че ЦИК стриктно ще спазва законът такъв какъвто е. А според премиера, дори най-непримиримите врагове и опоненти трябва да работят заедно, за да излезем от кризата. В Симитли Бойко Борисов се срещна с кметове от различни политически сили. Той посочи, че са създадени всички условия за успешна вакцинационна кампания. Здравният министър пък каза, че има достатъчно ваксини за всички българи, а от другата седмица започва имунизацията и на желаещите учители. В Симитли премиерът похвали кметовете на населени места от общината, издигнати от различни политически сили, за успешната им съвместна работа, въпреки политическите им различия. Той посочи, че местната и централна власт имат добър синхрон, без деление по партиен признак. Стая пандемия, спасението на държавата в следващите една-две години е и най-непримиримите врагове и опоненти трябва да работят заедно да се измъкнем от кризата. Шансът да се запазиме е единствено. Банско премиерът акцентира и върху по-меките мерки, които България прилага за ограничаване на пандемията и подкрепата за бизнеса. Да го правим, защото много внимателно управляваме пандемията, за да може бизнеса да работи. И дори Банско, не сме спрели и туризма и в момента карат и устроят. Здравният министър увери, че ваксините ще стигнат за всички българи, след като с премиера разгледаха новата животоспасяваща апаратура в болницата в Гоце Делчев, закупена с 600 000 лева държавно финансиране. В България вече са 11 200 вакцинираните. Трябва да кажа нещо много важно, тъй като се говори, че ваксините няма да стигнат за българските граждани. Очакваме, като дойде ваксината на AstraZeneca, 4 милиона и половина ваксини, които ще стигнат за 2 милиона и половина български граждани. Първата доставка е 500 000 дози. Борисов изчисли колко е похарчила държавата за справяне с пандемията. 305,10 милиона само за ваксини. Отделно за докторите на първа линия, сестрите, личните лекари, дезинфектанти, лекарства допълнително, те, които докторите искат и изписват.
сигурно милиард минахме вече тази пандемия от нищо. И похвали приходните агенции. Това е защото пък приходните агенции успяха да съберат пари, за да могат всички те огромни плащания да бъдат. Борисов се ангажира да се отпуснат 1,5 милиона за болницата в Гоце Делчев и средства за инфраструктурни проекти в Банско. Той припомни, че за последните 2 години от различни програми около 20 милиона са влезли в Благоевградска област. Скандалът в БСП се разраства. Гневни социалисти от Пловдив, недоволни от изключването на Георги Гергов, поискаха среща с Корнелия Нинова в централата на партията. Те пристигнаха на Позитано 20, но успяха само да предадат протестната си декларация. Вместо отговор, Корнелия Нинова публикува във Фейсбук как ръководството работи за реформирането на партията. И към ситуацията в Съединените щати дни преди смяната на президентите там. Доналд Тръмп няма да присъства на встъпването в длъжност на своя наследник Джо Байден. Това написа в Твитър самият Тръмп, само няколко часа след като призна победата на демократа, но без да споменава името му. За да подкрепят Байден във Вашингтон обаче ще бъдат 3 други президенти. Барак Обама, Джордж Буш и Бил Клинтон. Тази вечер следващия стопанин на Белия дом съобщи пълния състав на своя кабинет и даде заявка, че управлението му ще бъде историческо. В речта си Джо Байден определи Доналд Тръмп като, цитирам, най-некомпетентния президент в американската история и обяви, че е радостен от факта, че той няма да присъства на смяната на властта. 24 изключителни жени и мъже ще имат грижата да възстановят страната ни и да възвърнат доверието към управниците на Америка. Всички те са готови да започнат да си вършат работата от ден първи. Нашият народ има огромен потенциал и ние ще го разгърнем. Това ще бъде първият кабинет, съставен от точно толкова жени, колкото и мъже. Ще бъде първия, в който преобладават цветнокожи. Ще останем в историята с още няколко неща. Първата жена – финансов министър. Първия – афроамериканец – министър на отбраната. Първият – хомосексуален член на кабинета и за първи път – министър, представител на коренното индианско население. Аз свърших своята работа. Съобщих имената на хората от моя екип. Сега всичко е в ръцете на Сената, който трябва възможно най-скоро да одобри кабинета ми. Защото пандемията се засилва, икономиката се влошава и нямаме време за губене. И още за ситуацията зад океана, по нареждане на лидера на демократите в долната камера Нанси Пелоси, знамето на Капитолия е наполовина спуснато в памет на петата жертва на щурма, полицай, част от охраната на зданието. По непотвърдена информация, камерата на представителите ще задейства процедура по импичмент на Доналд Тръмп в понеделник. Ден след като привържениците му штурмуваха Капитолия, вдъхновени от самия него, президента Доналд Тръмп смени тона и изрази възмущение от случилото се. И избра това да се случи в официално изявление, не в социална мрежа. Като всички американци, аз съм възмутен от насилието, беззаконието и хаоса. Незабавно наредих на Националната гвардия и на федералните сили да обезопасят сградата и да отстранят натрапниците. Америка е и трябва винаги да бъде държава на закона и реда. За първи път официално призна победата на Джо Байден и каза, че ще се фокусира върху качественото и мирно предаване на властта. Новата администрация ще бъде въведена в длъжност на 20 януари. Ще се съсредоточа върху плавен, безупречен и безпроблемен преход на властта. Този момент изисква изцеление и помирение. Увеличава се обаче натискът за свалянето на Тръмп от власт преди 20 януари. Демократите вече обявиха готовност да гласуват импичмент още в средата на следващата седмица. Дори процедурата да получи зелена светлина в долната камера в Сената, контролиран от републиканците, това по-скоро е невъзможно. Активно се говори за 25-та поправка. Тя позволява прехвърляне на властта от президента към вице-президента временно или постоянно и може да бъде инициирана в случаите, когато президентът не е в състояние да изпълнява задълженията си. Освен участието на вице-президента Майк Пенс, изисква включването на още поне 8 членове на правителството и подкрепа на 2/3 от Сената. Масово министри и висши служители се оттеглят от постовете си в администрацията. В ход е мащабно разследване, издирват се участниците в атаката, които трябва да бъдат подведени под отговорност. Някои от тях вече са уволнени заради участието си в размириците.
Петата жертва на штурма е полицай, охраняващ Капитолия. Все повече стават въпроси да свързани с реакцията на органите на реда. Появи се хипотеза, че службата за охрана на сградата на Конгреса се е забавила с молбата си за помощ. Министерството на правосъдието не изключи възможността Доналд Тръмп да бъде подведен под наказателна отговорност заради насилието в сърцето на Вашингтон. Американски медии цитират свои източници, според които Тръмп е споделил пред свои съветници, че обмисля да даде амнистия на самия себе си в последните дни на мандата си. Според американския посланик у нас Херо Мустафа, 6 януари е мрачен ден за Съединените щати, а сцените във Вашингтон – насилствен опит за подкопаване на демократичния процес. В официално изявление по повод събитията в Капитолия, посланик Мустафа написа: «Винаги съм се гордяла със силата на американската демокрация и мирният преход във властта посредством честни избори е в сърцето на тази демокрация. Демокрацията надделя. Аз съм благодарна за голямата подкрепа от страна на българите, които споделят нашето виждане, че демокрацията е процес, който зависи от силни институции и от хора, имащи куража да ги защитават пред лицето на всяко предизвикателство», пише още в изявлението. Строги мерки срещу разпространението на COVID-19 в няколко европейски държави. От днес в Гърция е в сила 7-дневна карантина за всички влизащи в страната. Мярката ще важи до 21 януари. От понеделник се променя режимът и за българи, пристигащи в Великобритания. Това ще става само след отрицателен тест. Все още не е ясно дали ще се изисква PCR или ще се признават и антигенни тестове. Извънредно положение в Лондон, мярка, която до този момент е въвеждана при терористични нападения или друга заплаха с подобен мащаб. Кметът на британската столица Садик Хан обяви, че това се налага, тъй като един на всеки 30 лондончани е заразен с COVID-19. Хората са призовани да не напускат домовете си, ако не се налага. Днес Великобритания одобри и трета ваксина, тази на Модерна. Според премиера Борис Джонсон, до сега са вакцинирани повече от 1 500 000 британци. Междувременно днес Европейската комисия договори допълнителни 300 милиона дози ваксини от Pfizer и BioNTech. Така общият им брой става 600 милиона. Председателят на комисията Урсула фон дер Лайен подчерта, че страните от Съюза нямат право да водят паралелни преговори с 6-те западни производителки на ваксини. Всичко трябва да става солидарно, чрез Брюксел. Договорихме се с BioNTech Pfizer да разширим договора. С новото споразумение ще можем да купим още 300 милиона дози допълнително от тяхната ваксина. Доставките на допълнителните дози може да започнат в края на годината. Фон дер Лайен обяви също, че комисията предварително е поръчала 2 милиарда и 300 милиона ваксини от 6 западни производителки. На 21 януари ще има среща на върха на Евросъюза за борбата с пандемията. Карантинните мерки в Унгария се удължават до 1 февруари. Вечерният час и дистанционното обучение в университетите остават. Искам да уверя всички, че вакцинацията е безопасна и необходима. Моля всеки да обмисли и да реши по-скоро с да, отколкото с не. 19 случая и 2 огнища на новия по-заразен вариант на COVID бяха засечени във Франция. Едното огнище е в център за възрастни хора, където повечето от пациентите не показват симптоми, а другото в 2 училища в южно предградие на Париж. На 18 януари във Франция започва вакцинацията на хора над 75 години. От BioNTech обявиха, че тяхната ваксина действа срещу мутацията на коронавируса, открита във Великобритания. Това сочат предварителни проучвания. И като говорим за COVID-19, големия въпрос е: ще може ли Олимпийските игри в Токио да се състоят с това лято? Въпрос, на който за момента няма еднозначен отговор. Според премиера на Япония това е възможно, местните обаче са на обратното мнение. По-малко от 200 дни остават до началото на летните Олимпийски игри, които заради пандемията от COVID-19 бяха отложени през 2020 и преместени за тази година. Откриването на форума е планирано за 23 юли. Мнозина вярват, че провеждането им би било трудно, дори невъзможно. Премиерът на Япония обаче е оптимистично настроен. Смятам, че е възможно да проведем игрите. Вакцинацията срещу COVID вече се прави по света. В Япония планираме да започнем най-късно до края на февруари. За сега обаче нагласата на хората в Токио не е положителна относно провеждането на Олимпийските игри. Ще е трудно, направо невъзможно. Има само 2 месеца и половина до началото на щафетата с Олимпийския огън. Не смятам, че можем да овладеем вируса до тогава. Началото на щафетата е планирано за 25 март. Междувременно нивото на заболелите в страната на изгряващото слънце рязко се повиши в последните седмици, въпреки че за сега е доста под това в Европа и в Америка.
Мисля, че трябва да се отложат игрите или да се отменят. Вероятността случаите да нараснат или вируса да мутира е голяма, ако се съберат на едно място толкова хора. Според мен това е плашещо. В момента за района на Токио е обявено извънредно положение. Решението дали ще има Олимпийски игри предстои да бъде взето от Международния олимпийски комитет през пролетта. И към новината, с която започнахме, трагедия в Мездра. 8-годишно дете е намерено мъртво на улица след игра с оръжие с друго дете. По неофициална информация на Посвети у нас, оръжието е било собственост на един от родителите. На мястото на трагедията е кореспондентът ни Десислава Пепова. Намираме се на улицата в Мездра, на която 8-годишно дете беше простреляно смъртоносно. По първоначална информация, двама невръстни се забавлявали на същата тази улица. Все още не е ясно дали са спиратки или огнестрелно оръжие. Фаталният изстрел е произведен малко след 17 часа. На място веднага е пристигнала линейка, но медиците констатирали единствено смъртта на детето. От полицията дадоха последна информация, че се касае за злополука с пиротехническо средство. Десислава Пепова с информация за трагичния инцидент в Мездра. Още за него може да намерите в сайта ни bnt-news.bg. Новините в реално време следете и в мобилното ни приложение. Времето сега с Павлета Терзийска. Спокойна нощ!